Почнах. Здравейте всички дебокс YouTube, аз съм Жорка99 и това е Factions PvP. Сега ще покажем всичките ларпове. Ларп чест. Тук повечето са за такова, кажете го, за евента. Аре, тук при мен са Норд Север и Ice Dragon 4. Айде, елате момчета с мен в коласа. Ето, тук е затворено. Норди, дека долу ще си види. Друг ларп е... Иска да се мера. Ларп Дроп Парти. Дроп Парти. Парти. Ще снима и на евента сега. Да, то е след 10 минути. 9 аз. Върна се. Ето това е ларпа, какво беше Дроп Парти. Писа ние няма свободни честа в хоба. След това е End. Сега ще дойда при вас. След това е Warp End. Там започнем да снимам. Това тук ни е PvP. Това тук е направено като PvP. След Warp PvP, кой беше? Да, Warp Food. Ето и тук се събирате храната. Видя ли го? Да. Будете всичко в честата, да имаме свободно. Айде, Warps. Warp Jump. Може и малко Jump сега да направя. Чакай, кой има дърво? Това пак беше за евента. Warp Nether. Nether. Какво си ги правим тези неща? Ето как ги става. Ето го Warp Nether, тук като цяло Nether. О, мали как лаги на свиня. Warpor. Аре, някакъв тапанар тук ма би. О, не. Ела бе, сник. Warpor. That command is not spawn. Тогава Warp End. Warp End. Мари, тук отвратително е. Тук има навсякъде PvP. Дори на спауна му. О, това бе може се грифи. Warps. Така, Warpor. Аре, стине. Warpor. Описал. Ето го Warpor, тук на евента пак чупите руди. Аре, оставете ме нещо да кажа. Warp Run. Давай, ти говоря, ще мъкна за малко. И ще има снейк, на който аз ще взема. Ето това е Warp Run и тук трябва да се обикаляте, който първи, втори, трети печели. Майче беше така. Warp Shop. Warp Shop е... Ще ги събира и те се появат. Абе, Норд Север, помни си как на Гъга 135 те измами на трейд. Ето и тук по-разно, защото си ясно отивато. И Warp Trade. Това е много як, това е нов. Обмениха ли го? Яко виж. Готин е милако. И Те това нали беше... реснаха форум. Да, верно. И това беше... Дали ще снимам на евента? Човек, аз поне 6 минути сням и ще трябва да правя 2 клипчета на целия евент. Не, аре спири. Не, добре, аре ще прави на евента, ама след малко. И това беше от моето ревю на сервера. Надявам се да ви е харесал. Мене много ме кефи. Тук при мен бяха Ice Dragon и Nord Север. Чао!